Здравейте! Аз съм доктор Александър Ботушанов, ендокринолог от град Пловдив. Днес на Националния ден за борба с диабета искам да се обърна към всички, които живеят с заболяването и към тези, които се грижат за тях. Да живееш с диабет понякога може да бъде трудно и обезкуражаващо. Но искам да ви напомня, че дори малките стъпки към промяна могат да направят огромна разлика. Лечението на захарния диабет не се изчерпва само с приема на лекарства. Всъщност, истинските промени идват от малките ежедневни избори, които правите. Например, да си приготвите по-балансирано хранене, да се движите по-често или просто да намерите време за почивка. Това са неща, които звучат прости, но могат да окажат голямо влияние върху вашето здраве. Зная, че тези промени понякога са предизвикателни. Всички имаме натоварено ежедневие и може да изглежда, че нямаме време за себе си. Но нека ви напомня, че не е необходимо да променяте всичко наведнъж. Започнете с малки постижими цели, например кратка разходка всеки ден или избор на по-здравословна алтернатива за едно от храненията ви. Всяка стъпка, колкото и малка да изглежда, е постижение, което ви доближава към по-добро здраве. Важно е да знаете, че не сте сами в тази борба. Много хора преминават през същите предизвикателства и всеки ден избират да правят малки промени за себе си. Днес ви насърчавам да направите същото. Да се грижите за себе си е най-добрият подарък, който може да си дадете. Вашето здраве е във вашите ръце и всяка стъпка е важна. Вярвам във вас и във вашата способност да направите тези промени. Нека този национален ден за борба с диабета да бъде вашият старт. Началото на един по-здравословен и пълноценен живот. Да вървим напред заедно, стъпка по стъпка към по-здраво бъдеще.